Здравейте всички! Аз съм Радхи. Днес ще научим какво е имейл маркетинг в това видео, заедно с това какви умения и пълномощия трябва да имате, ако искате да работите в тази област. Да започнем с видеото. Имейл маркетингът е маркетингово усилие, използвано от бизнеса за популяризиране на продукти и услуги и за насърчаване на лоялността на клиентите. С други думи, имейл маркетингът е вид маркетинг, който може да създаде информираност за нови продукти, отстъпки и услуги за клиентите във вашия имейл списък. Този имейл маркетинг може да бъде интегриран с вашите усилия за автоматизация на маркетинг и да ви помогне да информирате клиентите си за най-новите си продукти или отстъпки. Сега нека видим какви са предимствата на имейл маркетинга. Имейл маркетингът може да ви помогне да изградите връзка с вашите клиенти във вашия блог, социални медии или всяка друга платформа по ваш избор. Можете също така да сегментирате вашите имейли и да насочвате потребители въз основа на демографските данни, така че да можете да изпращате само съобщения, които хората искат да видят най-много. Имейл маркетингът ви позволява да провеждате A/B тестове на тема или да използвате софтуер за имейл маркетинг, който може да бъде конфигуриран да изпраща лесно имейли и да идентифицира най-ефективното съобщение и да предприеме съответните действия. Надявам се тази информация да ви е харесала. Ако намирате тази информация за полезна, за да станете експерт по имейл маркетинг, споделете това видео с вашите приятели и други колкото е възможно повече. Благодаря ти! Thank you.